Святі посвятителі, немощи наші, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині, присної, у веки веков. Амінь. Отче наш, єжісь на небесах, да святіться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес і остави нам довги наші, якож і ми оставляємо должником нашим. І не вини нас во іскушенні, но избави нас от лукавого. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия да сега и винаги во веки веков. Амин! Да се удостоим да изслушаме благоговение на Светото Евангелие. Мир на всички! Хови Твоему! И Светото Евангелие от Марка чтение. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Да внимаваме в ново време дойде Исусът насред Галилейски и се кръсти от Йоанна в Йордан. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят небесата и духът като гълът да се завърху него. И глас види от небесата, ти си моят син възлюблен, от когото е моето благословение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! О, Йордане, кръщаєш до Тебе, Господи, Троїче Твоє, явися поклоненіє. Родителе, погласи дитинство, мърше Тебе, подлюбленого Тя Сина іменуя. І Дух виде голубине, і звесту ваше слове се утвердженіє. Явлейся, Отче Боже, і мир просвещай, слава Тебе! Честит праздник! Нека както се очиства на Богоявление цялата природа, се очисти цялата българска земя и да се примахне и тази страшна болест. На всички участници успех! Бог да ви благослови! Благодаря!